Пила! Я ви сте замали от рамо. Пила нищо не пише, а? Има ли соли, бе? Сещате. Няма, има да соли сос. Няма, лиж си хора там за соли за тебе. Къде е сол? Има поправка. Чакай да го накъни малко, бе. Машинска работа, бе. Какви бяха тия, бе? Клошарска работа, бе. И клоша е тук наблизо. Защо клошари викат, като са кошари? Нали обират от кошовите? Не от клошовите. Ма как са, бе? Клошарска работа. Кош. Кое? Кош. Кош, ама викат клошари. Ние им викат кошари. Значи откъде обират? От кошовите. Вече, защото е имало измислена дума кошари. Кошари, кошарите са други. Кошарите дето овци дето са там. Шарки дет на това, на къса кая си, бе. Лоша история, кошарите. Колко години е, бе? Жоржиня. Кой е това Жоржиня, бе? Ема лема. Жоржиня, сто дет певиците, бе. Много не беше духа. Сага под врата е такова. Стига излива този соя сос на смята. Бъде скандал за него. Излива и тука. Първо се слага поправка. Слагай поправки. Поправката е за поправител. Третата поправка. Да. На пустите сърцета. Става са мор поправка, мор. Мор значи повече. Мор, Димек, море. Мор, море на Много английски. съм ограничен на И се разкапва. Геко става. Това ми е всички Гей, скънал си и капачката отгоре. Ай. Скъната. Жал да иска Няма да повече, защото много бисолно ми се види. Няма нищо и сега взема друго. Така, добре. Няма да се чудесно, притесняваш, съгласен. искам за нищо да се притесняваш. Това филме! Това филм ли снимаш, бе? Да. Да ме го сватите. Въргай отстрани. Че платваме за подветрената страна и... И на мен има по две дрома. Тук е много по-савен. Право му дига уши. Ако искате мой, понеже обеден мой, го превежте мой превежте. Слага отдолу под маста. Право му дига уши, по ветер. Браво е, пак се ветера. Ти къде бали се? Що? Да къде? Няма къде, виждама къде Не, беше. и аз не се... Аз ебах. И аз.